медицината. Една от науките променила хода на историята на човечеството. Разбирането, че сме смъртни, провокира човека да задава въпроси. Какво знание стига до нас? Каква е връзката между магия и медицина в Древен Египет? Какво сме научили за мумифицирането? На тези и още въпроси ще отговорим в историята на медицината, само по Код Хелт.